колата в 8 без 20, оставям си колата на обичайното място, където е паркиран друг път, идвам, отварям общината, влизам вътре, отварям си кабинета и оттам няма да разказвам много. Понеже служителката я няма тук, чистачката, аз реших да се хвърля кочето, има събрани боклуци и отивам на контейнера. Контейнера е на 20 метра от общината. В момента, когато отивах към контейнера, колата беше там, на място. Значи това е в рамките на 2-3 минути от контейнера, като се връщах обратно насам, видях, че колата я няма. И там вече подаде сигнал до полиция и се реагира много бързо от страна на полицията. И така е заминала нагоре, са засеки камери на магистралата и общо взето това е там нататък. Имало е бунт вечерта на тези там на бежанците и там те са, изглежда това за мен е направено умишлено, за да може да избяга това. Те в суматохата, никой не ми е разказал тази история там, да речем от лагера, ама разбрах, че са направили пирамида от тела на хора, да може да прехвърли самата ограда там в плата и да избяга.